се сблъска. Как се чувстваш? Чувствам се супер яко. Последните 2 дни мисля, че успяхме да сплотим нашия еко-клуб Юнеко. Специални целки. Здравей, Никол! Как си? Супер! Есене! Върви ли разделното събиране? Бавно! Като някаква баба се почувства. И бавно се случва, ама тръгна. Здравейте! Хей, Лъч! Как я караш? Криво ми е. Как можем да те направим прав и щастлив? Изхвърляте разделно. Да разкажа малко за днешните дейности, за сплотяване на екипа. Днес мисля, че се почувствахме. Се почувстваш ли? Днеска сме много енергични и позитивни. Пешо получихме няколко усмивки от него, ето е супер напредък. И мисля, че ще продължаваме все по-напред и по-напред. Разкажи ни повече за клуба, в който участваш. Юнеко, нали? Юнеко, да. Клуба, в който участвам, това е екоклуба на Софийския университет. Той съществува от 2006 година и е имал известни прекъсвания, обаче миналата година се събрахме този състав, който сме в момента, с идеята да направим да има разделно събиране в Софийски. И година по-късно има кошчета за разделно събиране в Софийски. Обаче сега има нужда да се ползват тези кошчета. Добре, а ти някакъв екоклуб участваш ли? Чат-пат. Случва се. От семестър на семестър. Как бе, не си ли чувал за Юнеко? За кое? Юнеко? Това не беше ли оня клуб, дето го почнахме двамата с теб? Да. Така беше, май. Какво е за теб Юнеко? За мен Юнеко е място, пространство, в което мисля, че мога да споделя идеи, които са свързани с опазването на околната среда, с просто любовта към природата. В Юнеко аз срещнах, мисля, нови приятели, нови забавления. И се надявам, че занапред ще продължим с тези супер позитивни проекти. А може ли да се присъединят към клуба нови хора? Абсолютно с радост. Ще приемам всички хора, има място. След разделното събиране, имате ли някакви други планове или готови ли сте за нови идеи? Абсолютно сме отворени за всякакви идеи и даже много ще се радваме. За нас този екоклуб е отворено пространство, в което всеки може да дойде и да твори. Ако има идея свързана с екологията, изобщо с природата, понеже на нас това ни е идеята и оттам тръгваме, е абсолютно добре дошъл да ги осъществява и ще се радваме да помагаме и заедно да го правим. Ние също се запознахме на един излет на Витоша. Далечната... Много далече беше. 2013-та. 2013. Там някъде. И след това, покрай една твоя позната и колежка Илка, ти даде идеята за разделното събиране. Илка си носеше отпадъците в раницата, аз си ги носих в турбички. Да, Ти носеше ли си отпадъците? да, понякога. Животът е крив, когато няма разделно събиране. И какво стана после? После... Какво стана после, Пешо? После се срещнахме с колегите от старото Юнеко, които даваха материали на пътствия. И малко по-късно, 2 месеца след това, срещнахме това духчето на разделното събиране. Ето е нея. А след Това е това? Никол. След това, И след това... с Еко пак се свързахме след това. Почнахме контакт, осъществихме контакти с Софийския университет. И лека по лека нещата се задвижиха и вече 1 година и малко движи нещата за разделното събиране. Аз всъщност като
очаква и много се радвам. А се оказа, че сме били заедно на залесяване същата година по-рано. Да, Така да. че... да. Света е малък, но и Неко е голям и винаги отворен за нови хора. Да. Където не, отворен е наистина. И ето доказателството. Впоследствие се включиха и нови хора. Които само карат. Уточня. Това от нея, и това от нея. Аз разбрах Стали сте, да. за този клуб чрез Фейсбук, където може да ни харесате. Юнеко. Срещнах тези прекрасни хора, И Пешо. с които започнахме нещо ново и нещо, което в крайна сметка ще има смисъл и се надяваме да го оставим за други хора, които ще го продължат в крайна сметка. Присъединете се към нашия клуб и споделете вашите идеи с нас. Нека изправим заедно системата. Ето така. Вече не ми е криво. Добре. Юнеко! Окей.